Продължаваме от студиото на предаването Делници. Приятно ми е да ви представя в следващите минути свещено-иконом Илиян Алексиев. Добре дошли. Добре, заварили. Започваме разговора в един от най-тъжните дни в историята на християнството, ако мога така да се изразя. Но трябва все пак да ви честите, че вие вече сте свещено-иконом. Каква е разликата между отделните така длъжности в Българската православна църква и какво всъщност, какви са вашите функции? Служението в православната църква е тристепенно. Диаконско, свещеническо и епископско. Да. От тук нататък има различни църковни награди с гръцката дума офики се наричат при нас, които са за особени заслуги, да, по-малки или по-големи, в зависимост от самите дела. Има го при диаконската степен, това е протодиаконска, архидиаконска степен. При свещениците това е първата свещеническа, основна, нататък вече са офикиите протоиерей, свещено-иконом и ставрофорен свещено-иконом, т.е. дава се един особен почетен кръст, лично от Негово Светейшество. Той е по-украсен с камъни също така. И най-рядко срещаната, но най-висока степен сред свещенството, това е протопрезвитер. Много често в нашата църква се е случвало това да се дава за заслуги и за научни постижения, т.е. професори, академици, но е извънредно рядка. А вече при епископската степен са всички останали познати длъжност, офики и награди, които са свързани с това да бъде викари епископа, да, на някой митрополит, самия той да стане митрополит, да бъде водещ на митрополия и вече при избора между митрополитите за овакантена длъжност на патриарх. А пък в традицията вече на православната църква между патриарсите не може да се избира пръв между равни вселенски, това винаги е първенството на Константинополския патриарх. Независимо всичките тези перипети от последните години, които виждаме между Московския патриарх и Вселенския. Това е традицията до момента, той да бъде пръв между равни. Ние нямаме глава, както Западната църква, да кажем, че наш началник, да, предводител е един. Откъде дойде при вас любовта към по-възвишеното, по-духовното, тъй като много хора, живеейки в материален свят, смятат това за нещо така не много значително? Това беше още от моето детство. Аз прекарах съзнателните си години до 14-та си годишнина в родния ми град и имах и аз желание и семейството ми да тръгна по духовен път. Аз съм роден от град Враца и наблизо е Черепишкият манастир, където беше някога семинарията. През семинарията. Какво стана там? В момента, за съжаление, не е изяснен до край статута и това нещо продължава да се разрешава. И така ще си... Надяваме се някой ден наистина се вземе едно ползотворно решение. Това е прекрасна материална база, която може да се развие. Но независимо от това, че още преди 89-та година не беше популярно да се ходи на църква, нашето семейство винаги е посещавало. Родния ми град никога не е било забранено ходенето на църква. Напротив, даже 88-та година, аз помня в детството си празнуването на една годишнина около Софрони Врачански. Имаше дори църковна делегация от Йерусалим, от Москва, от Запад и от всякъде. И това беше за мен едно грандиозно събитие. Включително и местните власти са участвали на тържествата. Така че аз не съм имал никакъв проблем за посещение в църква. Разбира се, такива подмятания имал в училище. Да. Но това нещо по някакъв начин винаги е било свързано с мои вътрешни убеждения. Има ли разлика между човешката и божествената мъдрост? Безспорна разлика, както се пише и в псалмите, между разликата между небето и земята, колкото е високо небето и земята или колкото е далеч изток от запад. Още блажен Августин е забелязал, че не е възможно за човека да обгърне божествения разум, защото той е безпределен, абсолют. Докато ние като творение имаме своето ограничение. Макар и учените да казват, че имаме един голям безпределен възможности на нашия мозък и макар и малка част да използваме от него, той все пак има някакъв лимит. Той е материален, има материя, има начало, край. Нещо пределна граница, докато това, което църквата ни преподава от божественото откровение, това, което сам Господ е открил на нас, да, че е безпределно, невъзможно за достигане. Добре, непрекъснато вие, Бог, нали,
това, което пише в Библията, ни учат на справедливост и ние не можем да я постигнем. Защо се получава така? И точно в днешния ден ние разбираме смисъла на тази дума. Справедливостта е категория, която църквата през вековете не случайно е въздигнала на една висока летва и обръща внимание по-скоро на стремежа, а не до достигането й. Защото ако трябваше накрая всеки да покаже своите резултати, щяха да са я минали малцина. Но най-важното в изобщо пътя към спасението, както ние го наричаме, през човешкия живот, това е стремежа. Доколко ние имаме желание да го направим това нещо, колко се борим, колкото пъти да ставаме, може да имаме 200 падания спрямо други на някой друг пет. Но този на петата може да не стане, да се отчая, да се откаже, да, този с 200-та падания винаги да има надеждата да става и да продължава. Дори в естествения ни ход в живота, човек като падне, така се отърсва и тръгва да става. Нали? Също и в духовен план не трябва да имаме униния. Просто колкото и пъти да имаме падане, последното нека да е ставане, това оценява и нашия Спасител и това иска и от нас. Да, обаче в днешния така живот, който водим, и той е напрегнат конфликт обикновено между политически партии и сили, те продължават да ни учат на търпение. Търпението е не е лека добродетел. Тя е свързана и е като синоним на смирението. Да. А когато ние погледнем какво се случва в върховете на на институциите изобщо в държавата, ние там виждаме, че смирението е направо, да не кажем, че го няма. Така е. Там по-скоро е нормалният светски подход, всеки да изтика другия, да го изпревари, да го излъжи, ако трябва, но за да бъде първ, да първенствува и да сложи неговата версия за правото, за доброто. И сега сме свидетели на това нещо. След известно време ще дойде още по-интересно, пак ще предложи своята версия за справедливост и така ние, общо взето, ако продължаваме да чакаме, ще си отмине живота ни. Но ако погледнем пък от наша духовна гледна точка, това при нас отдавна е събрано като мъдрост и е достатъчно просто да отворим книгите и да видим как да постъпим. Да, защото стремежът към знание е благословен от Бог. Познанието е нещо, което ни е заръчено от самия Господ. Той самия е познат на нас като света премъдрост София, дори нашия град носи това име. И такава прекрасна базилика имаме именно точно. Второто лице на Святата Троица, въплатение Бог в лицето на Исус Христос, е Святата премъдрост София. Оттам всеки един от нас, ако иска да преодолее всички страсти, какво представлява човек? Той е нещо като среда. И от него зависи, от неговото желание, дали ще тръгне надолу да заприлича на животно или нагоре като ангел. Тоест, ако ние пожелаем, можем да се богоуподобим. Това е доста интересно, което казахте. Според вас, на къде вървим? Нагоре или надолу или настрани? Това са непрестанни криви за всеки момента, човек. Момента, обществото ни на къде върви според обществото вас? Обществото се е засилило към материята, като че ли иска да се самозарови в земята. Точно земята, пръста. Материя, там матер. Нали? Да. Но имало и такива други моменти в нашата история и от... Като че ли от пръха пак е възкръствал. Не само отделния човек, но и цял народ. Нашия народ така е възкръснал, когато е било покръстването и съвсем не трябва да разглеждаме този акт като политически, а по-скоро като и духовен, и стратегически. Добре, къде тогава да търсим уникалността на Исус Христос? Това никъде не може да се срещне в нито една друга религия, ако щете и отделните... разделени деноминации на отделните религии. Това е едно многопластово явление. Това е само по себе си не е само, да кажем, вяра, не е само култ, не е само религиозно чувство. Това е и ценностна система. Това е цяла поредица от нравствени категории. Това са неща, които обръщат света. Няма религия, която аз, например, не съм срещал такава, която да отрече аза и да приеме дори с любов врага си. Това е нещо, което дори в нашите църковните среди е трудно за разбиране. Ние го разбираме, но не можем да... Ние помним, имаше доста сериозни проблеми в един прекрасен момент нашата църква. Още повече, живеейки в нашето съвреме, ние сме пълни с изкушения. Те са от сутрин до вечер. Да. И съответно това улеснява човек така да се изкуши и да сбърка.
Ето днешния ден, ако погледнем, както го нарекохте, най-тъжния ден в годината, той, разбира се, е възпоменание, защото Христос е възкръснал преди 2000 години и ние живеем в този факт. Но винаги спомняме преди тези събития какво той направи за нас. Цялата поредица на седмиците и през Великия пост... Да, ще ви помоля да очертаете тези, символа на всеки един от дните. Тези дни, специално от Страстната седмица, започват с три богослужения, наречени последования на жениха. Mm-hmm. Той е жениха, но той не е изобразен като най-прекрасен младоженец, а е с тръст, когато е подигран с багреницата, когато са му се присмивали, че е цар юдейски. Да. И вместо корона са му дали трънен венец. А той е жених на Светата църква. Църквата е неговата невеста. Той я спасява. Той отдава себе си и живота си за нея. За всички нас. Ние, църквата, с всичките му членове. Чиято глава е самия той. И затова първата фаза на спасението от него е извършена. Но втората е ние да признаем. Ние, че сме част от църквата, че това спасение се е случило и да сме жертво готовни, както и той за нас. Това нещо е описано още в езически времена, в Пира на Платон. Това са философите, които чрез естественото откровение, разглеждайки творенията, както казва апостол Павел, са достигали до божествени истини. Какво представлява съвършената любов? Той я нарича Ероса. Мъжът, който е готов да отдаде себе си, за да живее заради жената, живее като че ли в нея. Да. И ако тя не живее в него, той остава сам, като сирак. Но ако тя живее в него, тогава се получава пълнотата. Всеки живее в другия и готов, жертва готовен до смърт. Това трябва да се случва и между нас, членовете на църквата, и нашия глава Христос. Той го направи. Въпросът е всеки един от нас дали е достатъчно жертва готовен за него. Знаем, в миналото, споменахте за Ероса, Танатоса. Да. Танатоса винаги е съпътствал и Ероса, но пък вече в църковен план и в духовен план като цяло, Танатоса е победен от самия въплатен Бог. Да. Тоест, Танатос става Атанатос. Възкръснал и безсмъртен. Значи, лошото може да се превърне в добро. Женихът ни не притежава грях. Тоест, нашия Господ Исус Христос не притежава грях, затова властта не може да има власт над него. Смъртта не може да има власт над него и той именно това използва и с това изхитрява дявола. Дяволът смята, че е пленил Сина Божий, но не може да го удържи. Ада не може да го удържи. И затова той, побеждавайки смъртта, заедно с всички нас, в негово име, ни отваря портите на рая. Това, между другото, символизират и дните около Великден. Нощта, в тъмното, ние сме навън и влизаме като в рая, в светлата църква. Винаги съм си мислил, къде можем да открием уникалността на Библията, защото непрекъснато говорим за нея. Всеки си я слага вкъщи, но едва ли всички ние знаем точно какво е нейното място в нашия дом. Аз още в ученическите си години, като се замислих върху израза на един колега, който каза, не ми говори за Библията, аз съм я чел. Това не е книга, която можем да прочетем. Цял живот не можем. Дай да решим, че ни е ясна. Един единствен пасаж може да бъде многопластово тълковаем. Той може да носи в себе си различни видове предобрази. Например, буквален конкретен смисъл, собствен, както го наричат, но не е както в литературата преносен. Нататък има таинствен смисъл, месиански смисъл за времената на около Спасителя. Предобразователен се нарича смисъл. Нещо, което събитие дори цяло предизобразява това, което се случи при Христа или пък дори в крайните времена, есхатологически смисъл. Ето в първите дни, както казахме, последованието на жениха, ние отбелязваме едно събитие на патриарх Яков, който е внука на Аврам, сина на Исак, който има 12 сина и те се отричат от Йосиф и го предават. Това цялото се нарича предобраз за предателството на Христос и не случайно се възпява в първия ден. Ако ние разгърнем Библията многопластово, ще видим как един и същи текст може да бъде разтълкуван и да се види на други места. Даже едно и също изречение, аз имам едно любимо, всички реки се вливат в морето и то не се напълва. Да, разбира се. И не случайно и на Йорданов ден ние освещаваме водните струи, като освещаване на водното естество, целият този цикъл, който е непрестанно. По-скоро ние го обновяваме. Той е осветен от Спасителя още тогава. Но ние пък непрестанно, понеже сме склонни да го мърсим, имаме нужда да го очистим. Кога ще направим така, че религиозните празници да не са в поредния почивен ден?
Аз нямам никаква представа. Да не са поредният защо, почвен, така, да. Защо така винаги се случва. Ето и тази година, малко по-късен Великден, сливайки... Не, не, аз говоря, че ние хората получава, го превръщаме да. В почивен ден, така, без да осъзнаем смисъла. Така. Да. Ами защото това е като че ли е вкоренено и в самата традиция. Ако погледнете дори на всички християнски страни, неделята, която при нас е неделя, е наречен Ден Господен, дори на, да. На руски е Възкресение. А пък при нас е неделя, деня в който не се работи. Да. Тоест, ние имаме една такава вътрешна представа, като дойде празник и самата дума да го разглеждаме като празен ден. Да. Празен ден, деня в който не работим. И оттам вече какво ще правим? Ще си починем или ще отидем да празнуваме? Не, ето, например, ние непрекъснато говорим, сега се сещам за 10-те Божи заповеди, без да ги познаваме. Да, да. Разбира се, то дори сред нашите среди до ден днешен не е изяснен въпроса, защо много хора смятат, че едва ли не църквата нарушава една от 10-те Божи заповеди, която е за съботата. Напротив, да. Те никога не е нарушавала Божията заповед за съботата. Просто освен изпълнението на съботата, която също при нас е почивка и е възпоменанието на Деня на мъчениците и на всички сега наши покойни, ще... имаме и неделята почивен ден, Деня на Възкресение. Да. Това са два сега ще ви попитам нещо, което е много спорно. Непрекъснато се... Така публикуват съобщения, доказателства за съществуването на Бог. А, това не е от вчера. Това не е от вчера. Това е, може би, стремежа на науката още от, от тези... И другия стремеж, защото ако сме сами, ще ни е страх, може би. Ами, като че ли имаме нужда, но не само от вяра, ами така обществото иска и да си докаже да се стигне до там. И има наистина едни такива прагове, до които са се... до които са се докоснали учените, но там пак е неизвестно. Не случайно говорим за тъмна енергия, тъмна енергия и материя, не защото е тъмна сама по себе си или че е на страната на злото, а защото е неизвестно. Така както наричаме тъмни векове, нали, средновековието. Просто най-малко източници има тогава. Но там думата пък по просвета, просвещение, предварително виждане на светлината, ние доколкото можем тук да разгърнем, она е светлина, която просвещава всеки един от нас, която ни отваря светлината и ние проглеждаме. Добре, тогава още един подобен въпрос. Безсмъртна ли е човешката душа? Според учението на църквата, да. Тя обаче не предсъществува, според учението на светите отци, залегнало и в основата на свещеното писание. Ние смятаме, че човешката душа се появява заедно с първия ембрион, който започва да се развива още в тялото на майката. И макар, че се разделя след раждането от тялото си, смятаме, че човешката душа е безсмъртна не поради собствена природа, а поради благодатта от Господ, защото Той я е вдъхнал и благодарение на Него тя продължава съществуването си. Но ние вярваме и в всеобщото възкресение на мъртвите, което най-накрая на края на тази земя и на историята ще се случи. Така че след като човек си отиде, ние се молим за душите на близките ни, като вярваме, че продължават да съществуват, но вярваме, че някой ден те с нови тела ще се появят пак и пак ще се видим, така както сам Господ след смъртта си е възкръснал и се е появил на учениците си, минавайки през заключени врата. Тоест променена, по-съвършена човешка природа. Защото днес е хубаво да поговорим и за измеренията на греха, защото самото предателство на Исус Христос е един от големите грехове. Предателството само по себе си е грях, още повече, когато се отнася и за Спасителя. Всеки един от нас може да бъде като Юда, предател на Христос. И точно тук трябва да се внимава. Според мен трябва да се внимава чисто духовно. Грехът влиза в света и носи със себе си раздяла между човека и Бога, а съответно изменчивостта на материята, тя става тленна, отива към разпад и съответно затова и плащането за този грях е смъртта. Това е окончателният момент, в който ние се разпадаме като тяло. Но слава Богу, не е като дух. Като дух можем да се разпаднем още при живе и със здрави тела. Това пък е другото, реципрочно на първото. Но здравия дух не означава само преминаване под плащеницата тази вечер. Разбира се, трябва да разглеждаме това не в суеверния смисъл, както народа обикновено всичко е приписал така някакси да... Някой един път, пък три пъти за здраве и така нататък. Но нека да влезем в дълбочината на смисъл. То е един вид преклонение пред Бога. Или пък покров, минаване под покрова. Или съпогребване с Христос. Един вид ние, отричайки се от себе си, сме готови да го следваме дори и там в смъртта. И накрая да имаме залога да възкръснем. Той да ни възкреси, защото е победителя над смъртта.
Така е, но все пак днес е един много така особен ден, един тъжен ден. Това е денят, в който ние даваме надежда на всички, които минават да се поклонят пред Светата Плащаница, като им раздаваме здравец. Някак си тая връзка, макар и леко народна, здраве, а как можем здраве, да простим на тези, живот, които се опитват да ни отнемат здравето? Да. От физическа и психологична гледна точка. Това е също е процес. Не можем веднага изведнъж. Сега за някой ще е по-лесно, за други ще е по-трудно. Mm-hmm. Както казах му одеве, ние сме единствената така религия, която иска да съобщи на целия свят, mm-hmm, че не е продуктивна омразата. И вече съвършенството на нашето спасение, ако може да достигнем и до ниво, в което да простим и на врага си. Също, когато ние простим на врага си, му даваме шанс той също да се опомни, да се отрезви, да дойде в себе си и сам да избере, иска ли да избере доброто. Или пък да се отрече и да ни се присмее и да стане още по-зъл. Говорите ли за тези неща на вашите деца? Разбира се. Ние се опитваме по начина, по който те да могат да го възприемат. Да. Нали, да го съобщим така, че да бъде ясно. Те тепърва са в такава възраст, в която ще се сблъскват с нещата от живота, които обаче са полезни и ценни. Тоест, като че ли, преминавайки през трудностите в живота, е по-хубаво така от опитите да се знаят. И не случайно, и сам Господ е определил така, вместо веднага победих смъртта и да ви пратя всички в рая, той казва, не, изчакайте, ще ви пратя утешителя, духът на истината, който изхожда от Отца и основава църквата. Тази църква, основана вече преди 2000 години до ден днешен, е мястото, където ние да намираме утеха от скърбите. И затова го наричаме и утешител. Защото не можем да наречем нещо утешител, ако нямаме скърби и да имаме нужда от утеха. Той ни дава да можем да участваме в спасението си. Защото, знаете, Адам и Ева, нашите прародители, просто бяха поставени в рая и лесно го загубиха. Нямах Вие усилие. Като преподавател в семинарията имахте един невероятен ученик, Николай, който тези дни стана телевизионен герой. Да. Едва ли не, с вашата пекарна, с специална рецепта от Атонския манастир. Да. Имах преди години възможността да преподавам за малко в Софийска духовна семинария и това съвпадна с неговото постъпване там. Да. Тогава само не съм чувал от него желание за нещо подобно, но той тогава навлезе в богословието, началните първи стъпки. И 20 години по-късно, това не е отскоро, се срещнахме пак и той каза, че се занимава с производство на квасен хляб. Тоест нещо, което той не прилага никакви примеси. Нищо, което да може да удължи, да речем, стойността му или пък срока на годност, или пък печалба, или нещо това. Той каза, че иска това нещо да го дава като занаят. Да. Разбира се, хлябовете му се продават, но той иска да предаде и занаята на хора, които имат желание и за това, за да се разграничи от всички останали, които ние можем да намерим много места в България. Но е било известно време на Атон. Точно да, той искаше да отиде там на място да, с благословението ни на игумена и на местните там хлебари, да разбере какво е точно. Какво е точно различното. Различното е може любовта. Би любовта, молитвата, желанието, връзката с по-висшото от нас. Аз не искам просто да кажа на зрителите, че ако имат желание да опитат от вашия хляб, трябва да дойдат в вашата църква. Разбира се, да запобядат. Това е в Рождество Богородица в квартал Лагера. Фурната се намира в пределите на самия храм, вътре в двора. В смисъл, излаза и отвън, но тя самата се намира. Аз ще ви поканя специално, ще дойда да запишем, да покажем на зрителите. Това наистина е чудо, защото рядко се срещат подобни неща в днешното забързано, компютъризирано време. Там всичко се прави на ръка. Аз гледах репортажа. Самите вие сте били на Атон, правили сте не един репортаж и сте виждали това голямо множество, което нашия манастир посреща. Това са множество поклонници. Да. Всеки ден този хляб се раздава на хората и те там не усещат насита. Там се предлага винаги постна храна. Да. Но хората, които ядат, когато са празници, разбира се, но тя това е храна, която може часове наред да ни засити. Остава и ние не мислим малко за нея. Време, но на Атон се предлага и чаша вино винаги. Да, в дните обаче, в които е разрешена. Да речем сега през Страстната седмица, това е разрешено единствено само на Велики четвъртък, заедно с олио или елей,
за да можем да се подкрепим заради тежкия петък, в който, който не може не се яде, и Великата събота, която е единствената строго постна събота през седмица, през годината. Какво бихте така споделили на финала с зрителите? Надеждата на християните никога не е преставала. Макар да е тъжно през тези дни, и особено пък за тези, които са решили да изживеят тези събития, а не, както казахте, да е празнично, пак ще повторя това, което и одеве леко споменахме. Ние живеем в факта на възкресението. Христос е възкръснал вече. И да, ние всеки един ден знаем, че това е факт. И това обещание, че и ние, макар ни някой ден да се представим пред Него, ще бъдем възвърнати дори и с телата си, и нашата надежда, че сме заедно и с нас, и с нашите близки, при Него, на Неговата божествена трапеза във вечността. А ако се замислим, думата вечност дори не е възможно да я асимилираме в дълбочина. Много ви благодаря за днешното гостуване. Ще се срещнем отново. Благодаря ви. И аз благодаря.